Здравейте, аз съм Skywalkers и днес ще играем Team Fortress 2. И в края на видеото ще ви покажа IP-то на сервера. И тук, както видите, ще се създаваме с балони, който ще вземе всички контрол поинтове, а ние се предвиждаме до тях с балоните. Но прецакващо. Сър. Печели. В момента играе О, ти ще ги смачка. приятел по скайп, който също е в сервера, но не съм сигурен дали той се чува. Ако се чува, вие ще разберете. Кажи здрасти. Здрасти, приятели. Добре, нека започнем. В момента сме на финалния контрол. Вярно ли сме? Да, на финал сме. We are the Да, best. всъщност, да, това наистина. О, тук, да, и ти с тук. Супер, целим заедно. Да. О, седно аз се взривих. Беше много готино. Преди малко, когато ние бяхме червените и бяхме на 20, когато се разменят, става 2016. Нали, ако има сега 2017, както ви ще пише отгоре. Беше много готино. Когато всъщност е 2017 за броя на играчите. Аз съм снайперист. Появи Ако ме чуеш, звучи странно, но ако се появи нека следим. Ого, аз също ще бъда бързо, бързо ли? Давай, виждай. Тия падат от носа на кораба и направо са по... Само се обърнах и той ме уби. Това ще го там. Още не се е появила рекламата. Коя на локалът ли? И що липсва ми оня негър? Ако говоря несвързани неща или неща, които не разбирате, да знаете, че това ще е от другият ми разговор. Опа. Лют. Лют. Казва се лют. Лют. Ако се правиш на нига, го прави качествено. Защото от тук сега ще мога да стрелям. Един. Еди ти нали си от червения? Ти си от червения. И аз. Тук има Рейзър 5. Рейзър 5 и беше нищо. Не знам, аз сега ще стоя. Това ще чакам само някой излезе. Точно ще да натисна бутона и този на килна. Вижте му очите, хора, как гледат едно към друго. Вижте жабите. Жабите са страхотните. всичко. Със страхотните текстури. Не, тук не трябва да излизам, няма да излизам навън. Няма да излизам навън. Чуть стой по водата. Тук има във водата едно чудовище, ще ви го покажа, което ако го докосна се умира. Но много странен сервер. То започна нещо, а те хапва. Да, то те хапва. То падна. Тук според мен е най-добре с снайпери. Не, тези има. Къде си е лапа? Не успя да си.
Сейчас я нужно помощь. Там. Какво се това Урумичан. Кой? Те всичките са с това оръжие. То някакви... Знаеш ли го? О, че той стигна това, Той да. седи на спална. Тук няма. Сега ще види кой се стои на спална. Няма, стая няма. Ако не бяхме в видео, много неща щях да говоря. Ето го чудовището. То долу има кръвна. Ого, взех силно този силно. Сега остава с това да му запака. Ръбашкото убийство. Не, той просто има светата с Кумрия. Мислех, че онова чудовище ме е захапало, но той държи, този разнавач държи някакво оръжие светата с Кумрия. Да, аз го имам. Рибешко убийство. Той има отрови. Ето това е Журги. Журги е от нашия отбор. С него За нас смених мега мощни снайпери. Идва... Не, ти сега ще се... Ти влезе ли в портал? Не. Ние сме червени. Ти направо си ни били. Да си напред. Толкова си червен, целта е да защитаваш да не вземат контролните поинтове за... Не е вярно, тук и двете правят едно. И двете страни правят едно и също. Да. Верно, защото можеш да откраднеш контрол поинтове. Те са някакви тим, са някакви тим. Виж? Ние споминахме. Не, тук трябва да вземем контрол поинт, ама никой не го знае. Тук трябваше да вземем контрол поинт. Туп, спайн. Край. Туп. Край свърши. Туп, спай. Не мога да слушам толкова готини айтеми имам. Толкова готини айтеми имам и сега не мога да си съм слагам. защитил да бъдат нест. Не, така ще ти са. Сега целта е... трябва да взем контрол поинта, добре. Бързо. Идвам. Нека бъдем красивен. Край. Чакай, ще първам. Дали мога да взема това? Нищо не можеш да направиш. Не мога. Не, аз видях лично възможност просто да чемпиона. Аз помнях. Не, че направи да смачка. Падай, падна. Чекай, този спай не разсипа играта. То спай не разсипа играта. Към кораба. Не е ли така? Право ми идва плача. Какво разсипа по игри? Не. Ето си силни. Какво е? Какво ще се сравняваме с тях? Виж ги. Виж нас, виж тях. Те се носят препората на Old Spice. Вижте, може сега ме свапакне, сега ме.
Ако След се... 2170. Да, сега пише 2170. Ето тук би трябвало да излезе рекламата, но няма. Mission begins in 30 Ти seconds. какво си? Аз All will fear my giant. Run, coward! Добре, аз сега се прехвърлям директно на базукар. О, имам 20 кила. Ще ги... Всъщност така ще им преча. Ще ги задържам на спауна доколкото мога. 10 seconds. Ние в предната игра спечелихме ли? Едва. Не, 3, не как се печели. Няма шанс. Е, тази музика. Сега да трябва да го ползвам. Ето, ето. О, критикал, аз им нанасям критикали. Критикал. Не, това не беше. Това е принципален. Който е спал. Слабак. О, то Журги ма такова. Ма хилва. Да. Много яката музика. Не. Аз един го обезглавих с музика. You are great, Doctor! Аз ги задържам на спана много дълго време. Виж, чацки много ги задържа. Не свършиха ми. Аз съм един човек. Вижте си висят на спана ми. Превзеха контрол по сигурно. Виж, аз тук карам да висят много. Аз идвам тук. Какво е това? King of Death. Поне имам 20 кила. С... Аз ти имаш колко? 50. 50. Жалко, че не можем да убиваме жълтите нещо. Жалко, че не можем да убиваме жълтите нещо. О, тия... Аз ще ги запитам. Преди не съм играл с напарителите. По-скоро ги спечелихме. Изглеждаш много добре. Сега ще отида при някой, ще го ударам. Но не. Това... Доминирам Куничан. Да. I am amused! I am tired! Eat! Чека с цели нашия тим. Тия кога ни изпревариха? Не знам, е как ще чуем. Тия ни изпревариха много. Тебе те килнаха във Не, но водата ли? сега мисля да скъса на техника. Ако успея. О, да мога да успея. Ама те Аз нямам амуниция, значи. Щях да направя се нещо. Чек, имам шотган. С който направо генерва всичките сигурно. Ще се им взимам всеки 3 приема. Ги размазвам. Добре, няма някой. Ого. Имам съвсем малко. На кораба и продължаваме напред. Няма Няма време. шанс. Не, о, ние вземаме... Не, това са те. Те взимат втория. Още... нищо. Още не е... Все пак сме взели първия. О, те стоят сега наотбор. Аз съм нечестни и не дам предложение да се равнят отборите. Аз не знам как ще да предложението. То сървъра го дава. Ама не знам, мисля, че можеш и ти да даваш предложение. Не знам, един път май го бях видял. Може аз ще... Журги се е Аз ще преместил. Не. При нас ли? Той беше един от нашите. Човек, с него нищо не може да.
Чак ще би аз да се преместя, я не мога. Имам 20 такива. О, имам някакъв медал. Това ще го снимам. Ти снимаш. Не. Ти снима. Снимка. F5. Добре, сега последния контрол, който трябва ние да вземем. Последния ние трябва да го вземем. Тук мисля, че Иначе говориш, че не трябва. То кацна на балона, видя ли? не го вземем. То кацна на балона. Да, не му прави проблем. Не. Човек, аз сега съм на върха на техния балон. Виждам. Това е много яко. А сега Това е много ще яко. цяла всичките. В смисъл, ама Не. взима ли ти демидж? Само, че нямам така. Нямам амуниция на тащата. Те си стоят. Аз съм Да, гледам те сега. стоят. Thanks, Doc. Не ли? Само някой. Аз килвам. В смисъл с тази базука те не могат да се докопват до волана. Не, ти можеш и зад волана. В смисъл, по-далече от волана пак се движи. Давай, аз се отгоре гледам. Човек, аз... ти ама забелязах. Слезте просто долу. Ама така ще В кивам. смисъл, какво там? Чакай, искам да направя една снимка. Добре си. О, тръгна. Бро. Чакай, ще пробвам. Не сме ли Чакай, ще пробвам да кацна на... Ще пробвам Ай, да кацна на... слезете ви хора. На това, на... Не, Опитай се. не, Ако кацнеш не, там. не. Ако бях с разновач, щях да успея. Какъв разен... да, той би успял. Piece of piss. You bloody Аз сега си ги видях. Набелязал съм ги. Да, Спанем. станем. Аз ако Кой може да стреляш? ще Кой да им стреляш? Кой спеси. стреляш? Няма да стреляш. Не, аз не мога да държам 20 минути. И нашия кораб да не се заради. Не, 3 минути, 4 минути остава. О, може да успеем. Взимаме последния контрол point в момента. Давай, аз не мога той да бързо ви защита. Дойдоха. Още, не, няма още. Ти ли го взимаш? О, те го взимат, те го взимат. О, бързо, трябва да Няма. Няма го взимат, сега ще вижда. Ще стана. Аз съм пил, край. Мъртваци. Да се наричат мъртваци. Съня. Не, че им Само почне нещо. Защо ми скажи играта ми? Някъде 5 снайпери с това CMG гъна седат отгоре. Аз сега си ги паля. Аз мисля сега ги паля. Няма там. Не, те снайперите са махали. Сега ще хвилям на нея. Снайпер с... снайпер. Ама аз не мога да стоя сам на този контрол, кой да един. Човек, аз не мога да се доверя. Как не може? Добери се някак си, сега и аз Печелим. Не, аз Ще успея. Не, няма да успея. Ние сме заточени на Аз ще остова.
О, сега О, не, паля не, всичките. ще скача на техния кораб, Корабът им, корабът им. Да, успях, качих се на техния. Нищо не направи. Аз не можах, ама подпалих много хора. Поне имам 20 минути. Аз имам 61. Уху! Това не е любима сърва. Страхотен Само сърва. някакви 60. О, някакви Ние 61 така кила, ще сме нищо равни. Трябва да сериозно. вземем още един контрол поинт, иначе ще сме равни. Дай да че сега виж, че сме равни. Не, ние също ще се Виж оправим, къде я сме. виж. Зад това. Ама, виждате, те са слабаци. Просто рунд ние тръгнахме първи. Ами всъщност това е важно, като играеш. Да тръгнем първи. В смисъл под друго. Кой няма стана? проблем. Това беше Ами да, има ли изобщо някой на нашия кораб? Victory. О, спечелихме. Браво на нас, Добре, много сме хора, добри. мисля това да е за този клип. И ще се видим следващия път. Ще направя още серии на Team Fortress 2. No. Mission И begins разбира in се, 30 в различни seconds. сервери. И до скоро. Аз вече спрях. Добре, чакай, аз сега за малко ще изляза. В смисъл от сървъра, иначе няма да спирам да говоря с теб.